На 21 август в малката зала на читалище Просвета бе изнесено представление «Неочаквани изненади». Директорът на Центъра за подкрепа за личностно развитие Лиляна Андреева сподели, че с това представление се закрива учебната година на Центъра, която завършва в края на месец август. Тя благодари както на Интеракт клуба, които се включиха активно в обученията, така и на екипа на Артхаус Неда, които реализират проекти с ученици от Златоград и страната. Явор Костов от сдружение Артхаус Неда представи идеята на проекта и изрази задоволството си от работата с младежите от Златоград. Аз бих казал, че Златоград има своя школа вече в форум театър и в социалния театър. Да, това значи поредна стъпка за Златоградската школа. Ще видите едно представление, което направихме в рамките на проекта по Националната програма за изпълнение на младежки дейности по закона за хазарта. Член 10 за 2020 година на Министерството на младежта и спорта. Това обучение беше в град Чепеларе, точно преди един месец. И ще видите част от плода на това обучение, а именно това, което направи групата от град за Златоград под ръководството на Йорданка Донова и Екатерина Казакова. За трета поредна година младежите от Интеракт клуба се включват в проект на сдружение Артхаус Неда. Проектът «Уважение вместо насилие от нас зависи» се реализира в град Чепеларе и в него взеха участие млади хора от Златоград, Чепеларе, София, Перник и други. Той е насочен към проблемите на младите хора и търсенето на начините за тяхното решаване. Театър форума е подходяща форма за превенция, защото има мултиплициращ ефект и е подходяща за ученически аудитории. Тематиката е насочена към агресията, речта на омразата и насилието. Две постановки представиха пред аудиторията с заглавие «Неприятни изненади». Аз съм почека на Шаберска и съдейко е. Аз съм за тавалета, бе. Какво ти казваш? Се разкараш, мама и сега? Ей, какво ти позволяваш? Разкараш? Не ме ти преш кашка, приятел! Ти не нормално ли си? Че, ако той ми казва нормално! Марин! През седмицата ще могат да се видят и двете представления.